само смара грешки. Ето така снимара. Аз пускам в момента. Поли, кажи нещо за спряга. Здравейте! Ние се возиме тук с Асика Камара като ни дворянки. Малко ни е студено, обаче чувстваме много добре. Всъщност ние топлим отстрани, даваме информация. Много ми е добре да ви кажа честно. Да, може да включим. Кажи ти нещо за камерата. Вече ми е студено. Танчето няма хубав профил. Edo, say something to the camera. Something? Go Можно по-русски. ahead. По-русски, знаете?